Виж тези стени. Не е ли прекрасно? Ти беше права. Невероятно е. Все едно домът ни се преобрази. Все едно стените оживяха. Такава текстура, такива нюанси. И всичко това благодарение на Imagine Decor. Не съм си представил, че декоративната мазилка може да създаде такова настроение. И е не само красиво, но и практично. Сега имаме истински дом мечта. Imagine 44 или в инстаграмите на Imagine Decor София. Ваклингот. 20 години превръщаме мечтата ви за собствен дом в реалност.